Събрали сме се днес, като да видим плодовете на проекта Есента в Кайлъка, проект на Арт Център Плевен, който спечели финансиране от община Плевен, за което много благодарим. В проекта взеха участие 8 професионални художници от град Плевен, като техните имена са Хинко Хинков, Сашо Камбуров, Павлин Ковачев, Нина Петрова, Огнян Богданов, Сашо Камбуров, Любомир Йотов и Хинко Хинков. Също така в проекта взеха участие дечица от нашата детска арт-занималня. Целта беше децата да могат да получат знания от големите професионални художници, работейки заедно с тях в прекрасната атмосфера на парк Кайлъка. Дечицата, които участваха, са Огнян Бояджиев, Цветина Йорданова, Атанас Гюров, Грета Попова, Светослава Миленова, Христина Сейкова, Кателина Иванова и Калина Стойчева. Ça va toi?